Печелиш повече, но пак нямаш пари. Ето защо. Ако от утре започнеш да печелиш двойно повече пари, има огромен шанс пак да нямаш нищо. И причината не е това, което си мислиш. Повечето хора вярват в една лъжа. Когато започна да изкарвам повече, всичко ще се оправи. Но статистиката показва точно обратното. Нека ти дам прост пример. Взимаш 1500. Нямаш пари. Взимаш 2500 и пак нямаш пари. Започваш да взимаш 4000, но пак чакаш на заплата. Парите винаги не стигат. Това е така не защото не стигат парите, а защото разходите растат заедно с доходите. По-хубав апартамент, по-скъпа кола, по-скъп начин на живот. И в един момент ти изглеждаш успешен, но реално си по-зависим от всякога. И тук идва най-опасната мисъл. Ще започна да спестявам, когато ми остане. Само че истината е брутална. На края на месеца почти никога не остава. Защото харченето винаги намира твоя таван. Решението е елементарно. Но е толкова неудобно, че 90% от хората не го правят. Първо заделяш. После живееш с останалото. Не това, което ти остане, а това, което си решил предварително. Дори да е 5%, дори да е 10%, сумата няма значение. Бедните харчат първо и после се надяват, а богатите решават първо и после се адаптират. Ако обърнеш този ред от днес, след година няма да си мислиш къде ми останаха парите.